дайте на Балчо документ за проверка. Каза аз на тебе, дайте да спра. Айде, карай. Стига ли са? Аз слязах долу да ти набера цветя, обаче точно в това време няма крилчета. Моето мъжко момиче никак не се шегува. Ако обича, обича. Ако ревнува, ревнува. Аз не умея да бъда толкова категоричен. Моята строга присъда е моето мъжко момиче. То мълчаливо подрежда моите мъжки ризи, моите мъжки надежди, моите мъжки капризи. Яростен или усмихнат, никога безразличен, бавно и светло прониквам в моето мъжко момиче. И сега пускам червеното яйце през прозореца. Вадим едно яйце. Бъркам. Пари! Не парят. Ни парят, защото са ледено студени. Между другото, аз ги обичам рохки, да знаеш. Ето, пускаме. Няма да го пускаме, ами така ще го отпуснем, да не го щупим първо, да се разе. Хайде, хоп! И ако случайно побегна, винаги пак ще ме връща осъществената в него истинска, моя същност. Весела и озряла, тя към света наднича, скрита в женското тяло на моето мъжко момиче. Юху! Браво, момиче! Страхотно си! Кажи нещо сега за поколенията. Дъщерята, дето ще учиш да кара ски. След мъжа, който учиш в момента да кара ски. Кажи нещо. Страхотно е, нали?